Когато започна употребата на азотен окис, на райски газ, имахме няколко случая, съвсем остро възникнали. Единия беше от еднократна употреба, но по-интензивна, и другия беше от малко по-продължителна. Но и в двата случая се развиха психози с шизофреноподобен облик. Опита ни показа, че се развиваха по същия механизъм, със същите особености и дори при желанието на тези пациенти да прекратят или редуцират, намалят лечението си, лекарствата си, те се влошиха, както се влошават и шизофренно болните, за съжаление. И това продължава, тяхното боледуване продължава и до ден днешен. Вече минаха тези 2 или 3 години, които смятаме, че са така достатъчни за овладяване на един първи пристъп. Когато един човек, дали ще е млад или по-възрастен, отивайки да се забавлява, взима балона с райския газ, той поглъща 100% чист диазотен оксид. Тоест, диазотният оксид измества кислорода, който е необходим за функциониране на човешкият организъм. По този начин страда всяка една клетка в този организъм. Страда централната нервна система, мозъчните клетки. Страдат мускулите, които също са един голям консуматор на кислород. Страда сърцето, страдат бъбреците. Тоест, абсолютно всеки орган и всяка система. Райски газ наистина се използва от лекари. И той е регистриран медикамент, който трябва да имаш определено образование, да си лекар, да си със специалност анестезиология, за да можеш да го използваш. Освен това, той, както може да си представите, има много стриктни показания и противопоказания, които трябва да се спазват, кой може и кой не може да получава райски газ. Освен това, райски газ, който ние използваме, той е като медицински продукт, като медицински газ. Той е сертифициран за чистота и за това, което съдържа. Тоест, че това е само райски газ и няма нищо друго в него. Нали? А докато изискванията към райския газ, който се използва в хранителната промишленост, за сметана, за такива неща, те са много по-други, защото той не е предвиден да се диша този газ. И съответно там има много примеси, много други газове, които нямат място по никакъв начин не трябва да се дишат. Освен това, изискванията за този газ са много ниски. Защото той просто, идеята му, той има някакви консервиращи свойства, има редица предимства за това, което там се използва, но то не е предвидено за дишане. Той има няколко са рисковете от страна на райския газ. Има рискове непосредствени, т.е. остри неща, които могат да настъпят веднага, нали, да се наблюдават веднага като проблем, и неща, които във времето неусетно се развиват и някои от тях са необратими. Острите проблеми, това, което нас много ни притеснява като професионалисти, е, че от една страна хората, нали, децата дишат газ, който не е сертифициран, не знаем точно какво има вътре. Второ, в тези балони, там вътре той няма кислород. Значи дишате без кислородна смес, което абсолютно никога не трябва да се прави. Вдишване на райски газ от балона за изключително кратко време също може да причини задушаване и съответно да доведе до припадък, тъй като да се получава голямо насищане и концентрация на райския газ в кръвта, което измества кислорода от хемоглобина и всъщност води до понижаване на сатурацията, т.е. на кислорода в кръвта, и оттам всъщност вече загуба на съзнание и припадък. Друго така сериозно усложнение при особено употребата на канистерите е, че там всъщност райския газ, освен че е концентриран, но той е и с ниска температура. И ако директно се инхалира от самия канистър, защото има такива случаи описани, може да доведе до измръзване, нали, така нареченото термично изгаряне от ниска температура на гърлото и съответно на горните дихателни пътища. Райския газ има много сериозен ефект върху нервната система, като нарушава усвояването на витамин B12, което може да доведе до когнитивен дефицит и увреждане на периферната нервна система, особено при хронична и дългосрочна употреба.
Срещат се много млади хора, които за жалост дългосрочно употребяват райски газ и, нали, както вече споменахме, те достигат до положение, в което самостоятелната походка не е възможна и също така, нали, не може да има гаранция това дали е обратимо или не. Лечението може да отнеме много време, до години. Имахме едно младо момче, което беше прието за студент. За съжаление, нямаше как да започне нормалният си студентски живот, тъй като беше обездвижен. При него трябваше някой да се грижи, да му подаде чаша вода, да го заведе до тоалетната и родителите бяха иззели тази роля. Това наложи, освен нашето болнично лечение, след това да продължи една дългомесечна рехабилитация, включително провеждането на хипербарна оксигенация, което означава, че този човек трябваше да посещава съответната барокамера, където да се подава кислород под подвишено налягане, за да може да се насити организма, вътрешните му органи и клетки с липсващият кислород. Особено когато се използва, се вдиша голямо количество райски газ в затворени помещения, където кислородната концентрация е ниска, децата могат да припаднат, да им прилошее, да припаднат, което естествено е свързано с рискове от задушаване, дори смърт при удушаване, удари, които могат да настъпват при припадъка, травми на главата особено. Така че рисковете са големи. Аз не ви убеждам да не вземате. Аз ви казвам какво ще стане като вземате. Вие вземете информираното решение. След като смятате, че може да понесете последствията, направете го.